всяка година, като всяко начало на първенство, на подготовка, отново сме тук, спазваме се традицията, да се направим едно леко откриване, да се хвърлим водата, за да ни върви по вода, ние сме морски отбор, трябва да ни върви по вода, за да може да сте здрави, най-важното, да мине без травми подготовката, за да може да постигнем целите си в това първенство. А то е ясно, че целта е промоция в по-горно ниво или професионалния футбол. Така че искам да пожелая да сте здрави. Треньорите ще ви запознават изцяло с подготовката. Тя да започва от днеска. С 8 контролни срещи. Дворазово ще се тренира. Съперниците в подготовката са подбрани така, както смята треньорския екип. В момента започваме 23 футболисти в момента са в отбора на Созопол. Изчакваме поради задръстването двама футболисти и двама нови футболисти. Теодор Стефанов и Лъчезар Георгиев. Лъчезар Георгиев. Разделихме се с няколко футболисти, може да се каже по взаимно съгласие, така по решение на футболния клуб с тези момчета. Привлякахме в момента с 7 нови момчета, 7 футболисти, които отново чрез така солидна преценка на треньорския екип, въпреки многобройните обаждания, запитвания, представяния и така нататък, вие новите момчета, които сте, трябва да знаете, че наше беше огромното желание да работим с вас. Оттам нататък се надявам да покажете това, за което сме ви оценили и смятаме, че ще се впишете в колектива. Тук колектива е на първо място и след това дисциплината. Но това моделно съоръжение няма как да е. То ще ви предостави изключително възможности за подготовка, за да можем да постигнем още пъркан това, което ни е цел. Останалите момчета много добре знаят. Гледате колко много отбор сме, ще ги приемете така, както ги приемаме всеки един нов футболист. И аз смея да твърда, че тази година направихме един много хубав подбор, както да се разделиме с футболисти, така и да приемем тези момчета, които сте тук. Пожелавам ви успех, лека подготовка и имаме много и прекалено достатъчно време. Треньорите от днеска ще започнат с вас в индивидуални разговори, в колективни. Всеки ден ще се говори, коментира. Аз ви казвам едно. В събританията ще видите и вътрешния правилник. Абсолютно всичко ще се запознаете. Всеки един от вас знае програмата по часове, по дни, какво се прави и как се прави. В съблекалната сте вие, ето които виждам. Треньорите, футболистите, домакина на отбора. Никой друг. Аз ще влизам много, много, много рядко. Така че, пожелавам ви успех. Айде, групата с треньори да отворят. Вижте. Така. Маги. Вземем един бърба кожа. Така ще ви дам чашка. Нагоре. Раздай чашките. Така. Така да се нагоре. Да, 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 да
тази полковка. Да, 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 да. Добре. Взехме ли чашки? Пак мога. Всички ли имате чашки? Да, да, да. Да, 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 да